Вече в минутите след 8, вие сте с тази сутрин по BTV. Правим интересна дискусия в студиото с колеги журналисти за водещите теми по време на предизборната кампания, която, нека отново припомним, започва официално в края на тази седмица и ще продължи през месец септември. Каква кондиция са партиите, очакваме ли по-нестандартни ходове и кои ще бъдат водещите теми по време на нея. Коментираме следващите минути заедно с Мира Баджева, Илия Вълков и Тони Николов, колеги журналисти. Добро утро! Здравейте. Тъй като малко по-рано говорихме пък с евродепутати за мигрантския натиск, който видяхме предизвика трусове, предизвика и рокади, беше освободен шефът на гранична полиция. Очаквате ли, че темата ще бъде политизирана и използвана в рамките на предизборната кампания? Ами тя е една от партиите, постоянно използва тази тема, имам предвид Възраждане, така че със сигурност и в момента ще видим по време на следващата изборна кампания така как те ще употребят този Evergreen, защото всъщност то не е нещо ново. И след като не сме се справили нито държавата, нито Европа и Европейския съюз с мигрантските вълни, защото те не са една и две, едва ли нещо бързо ще стане в следващите 2-3 месеца. Дали обаче ще бъдат припознати като партия, която предлага конструктивни решения? Дали ще има политическа сила, която действително да предложи изход от тази криза, която върви, доколкото разбираме, повече от година и половина? Тя върви от 6-7-8 години и конструктивни решения, извиняйте, но това, което виждаме сега, всички изведнъж казват как са изненадани. Това са сюжети от българското кино от преди 3-4 години, филма Съдилището на Стефан Командарев, където имаме освен трагедията на хората, показване на структурата на трафика, имаме дълбин анализ на каналджиите, мотивацията на хората, цяла една икономика на едни региони, които се задвижват от това, защото да, сега ние констатираме трагедията в Бургас. Също време, нали, някой е закарал този автобус в едно село странджанско. Нали, знаем как се предават. Нали, преди години имахме хора, които се лутаха в студентски град, ако си спомняте, бяха оставени, нали, групи бежанци с деца, които между блоковете търсят пространство, защото за тях понятието София не е ясно какво е. Те трябва да поемат, да търсят пътя си на някъде. Сега второто нещо, което имаме, и то е също обективен фактор, е виждаме какво се случва в Сирия, какво се случва в Афганистан, дори в светлината на събитията в войната в Украина. Тоест, два тлеещи конфликта, особено талибаните в Афганистан, това означава групи от хора, които непрекъснато ще търсят спасението си на някъде. И Европа също този проблем, но той вече на много по-глобално равнище трябва да се реши, той до голяма степен не решим с оглед на другата война. Господин Вълков, пикът на този проблем обаче съвпада с поредния служебен кабинет за България. Това по някакъв начин утежнява ли, затруднява ли пътя за справянето му? Ми не би трябвало, защото и МВР, и структурите на МВР, и структурите на гранична полиция, и всички служби, които са отговорни за опазване на границите и реда в България, те не са служебни, а те са част от държавното управление. Между другото, за този натиск, както вече започва да се употребява мигрантски върху България, нямаше да се разбере, нямаше да го наричаме натиск, ако не беше станал този ужасен инцидент с полицаите, ако не бяха загинали служители на реда. И това е много порочно. Трябва да се случи инцидент, трябва да говорим постфактум, когато вече е късно. Да, това е като катастрофата на Черни връх, ако си спомняте. Един наркозависим човек, който се твърди, че е и наркопласьор и че е закрилен от структури в МВР, има чадър върху него, уби две млади жени. Нещо да сме разбрали докъде е стигнало разследването вътре в МВР. Имаше уж уверения, че инспектората ще работи, ще разкрие цялата мрежа на закрилниците и изобщо структурите, които работят и са свързани с тази дейност. То е същото. Проблема е един и същи. От години назад се говори, че различни престъпни организации, които се занимават с всякакви форми на трафик, правят огромни пари от трафика на хора, но има някакви по-сериозни разкрития. Няма, ловът се мигранти. Ето, имаме информация от вчера от МВР, че близо 1000 нелегални мигранти в България са заловени. Както МВР един месец правеше проверки на пъти и заловиха стотици шофьори, които са употребили алкохол и наркотици. Или нямат книжки. Говорим се за стихийни действия, спорадични, които се правят след инцидент. За съжаление го казваме това. Сега да влизаме обаче в сферата на политиката, която също предлага доста изненади и интересни сюжети. Според вас, защо партията на Слави Трифонов повдигна темата за референдум и евентуално смяна на формата на управление? Какво ще спечели тя в услуга на Радев ли го прави това нещо? Защо? Този референдум за президентска
република или полупрезидентска, както Ива Митева уточни по-късно. А всъщност, според мен, има за цел стягане редиците на феновете на Слави и още един кос в опита му да влезе в следващия парламент. Защото, очевидно, партията му има проблеми с влизането в едно следващо народно събрание. Според мен обаче той така го формулира в неговото кратко изявление, че ще бъде сам срещу всички, но според мен той по-скоро ще бъде сам с Радев срещу всички, защото президентът Радев в момента се оказва по ирония на съдбата в ситуация да бъде срещу всички партии. Ние виждаме тези, които го подкрепяха, например ПП, Продължаваме промяната, които буквално излезнаха от шинела му, в момента са на практика срещу него. Чувствате обаче дали са взаимни от страна и на държавния глава? Само да довърша. Да. Демократична България прато организират протести пред президентството. БСП изговарят невероятно обидни квалификации по отношение на Радев и неговото служебно правителство, след като те бяха ракетата носител, за да стане той президент. Тоест, наистина в момента остава усещането, че той е в някакъв вид изолация. Той е много силен като политическа фигура, така че това не му пречи особено много. И Слави Трифонов някакси се залепва за него. Единствено, допирни точки с партията на Слави Трифонов ли има държавния глава? И действително, може ли да говорим за някакъв синхрон? Антон Кутев, който е говорител на служебния кабинет, каза, че синхрон такъв няма. Мога да цитирам, не е съгласувано с президента, самоинициатива не има такъв народ. Мечешка услуга, както се казва. Значи има в тази логика, напълно съм съгласен. Ако проследим логиката на това, което Слави Трифон, неговата партия направиха, освен че взривиха два парламента, но при всеки взрив обикновено той се закачва за настоящия държавен глава. Миналия път, нали, почти първи издигна кандидатурата, му каза, че ще е основен двигател и така нататък. Сега много интересно обаче, големият въпрос е какво се случва, защо е такъв взрив на парламентарната система. Да, България е в политическа криза и изникват някакви призраци от 90-те. Тези приказки за полупрезидентския режим ги имам още тогава. Между това съм разговарял с доктор Желев. Той беше един френски съветник, който написа дори книга Франсуа Фризон Рош, точно на тази тема. Нали, тогава и доктор Желев също беше убеден, че пряко избрания държавен глава трябва да върви на там. Виждаме, че изведнъж Радев възобновява, вади, така да се каже, от шкафа, изтупва от пръха точно този проект и защо го прави именно сега. Не само заради самотата си, според мен, а защото има една трайна политическа амбиция за преструктурна криза на партиите. И второто нещо, което прави впечатление, че това служебно правителство се държи така, сякаш няма да си тръгне след един месец, а ще има още. Ама не, то е много възможно да не си тръгне след един месец. Възможно, ще се възползва това, това и ще има ли допълнителни аргументи и мотиви държавния глава, ако има неуспех сега при конструирането на следващ кабинет след предсрочните избори, да каже, ето, за пореден път нещата не се случват, вървим спирал от избори, трябва нещо да се промени. Съмняваме, защото той в момента, господин Радев, обвинявам, че завзема твърде много територии, твърде много власт се съсредоточава в ръцете му. Така че аз не мисля, че той би инициирал подобен тип разговор, особено ако дойде от него. Той би дошъл от, вероятно, някакъв кръг от други съмишленици, които биха предложили подобен тип идея, но според мен няма да се случи. А иначе тази игра на мръщения чичко от телевизора, който непрекъснато се кара и предлага разни нови идеи за смяна на системата, вече се превръща в един трагичен скетч. Партията на Слави Трифонов, ако спомняте, 2016 година, обеща да намалява депутатите от 240 на 120. Искаше да вкарва мажоритарен елемент и то водещ да бъде в избирателната система, да намалява субсидията. Нищо не се случи от това нещо, така че тази идея за референдум по-скоро е полуреферендум, както е идеята за полупроводници. Да, тази година за завод за проводници, за полупроводници, до година за цели. Правим пак една аналогия с друг период. Може ли обаче да спечели действително един такъв ход? Симпатизанти или да втвърди редиците, както вие казахте, или по-скоро е обречен? Според мен може, защото фигурата на президента Радев в момента е безспорно доминантна в политическото пространство. На фона на плачевното състояние, според мен, на партиите. Освен това, факта, че десницата, градската десница се раздели и се явява в два формата, т.е. отделно промяната, отделно Демократична България, също хвърля в смут избирателите им, които са едновременно и от едните и от другите.
Според мен Радев има така дългосрочен му план е да не толкова президентска република, колкото да овладе лявото пространство в България, защото то в момента е напълно разпредушено, бих казал. А една такава тема, генерална промяна на формата на управление на държава, може ли да се реши с референдум или трябва Велико народно събрание? Може ли да заобиколим това? Абсурдно, абсурдно. Разбира се, че не може да се реши. Разбира се, че и в настоящия парламент, когато вече казахме, президентът е в конфликт с всички съществуващи партии, говорим парламентарни евентуално, които са в следващия парламент, то просто няма кой въобще да гласува и за Велико народно събрание, и за поправки в Конституцията. Трудно обикновено мнозинство се събира. Да. Така че за това се крият някакви други, на мен ми се струва по-далечни перспективи. А възможно ли е все пак юридическите съветници на Слави Трифонов да не са го информирали за това? Защо той говори за референдум при положение, че на нас ни трябва Велико народно събрание? Сценаристите, не на юридическите съветници. Смисъл, това е чисто популистски, драматургичен похват, така се каже, да се използва обрата и изненадата. Похвата на самия Трифонов, който каже, рестура парламенти, прави, нали, не направи мажоритарно, нали, гласуване, съответно сега ще направи полупрезидентска република. То малко преди се заговори за полупрезидентска република и преди да дойде поредния служебен кабинет, се говореше за това, че пък вече служебният кабинет като функция анахронизъм, че е излишен. Заговориха за това бивши политици, хора, които са били в изпълнителната власт, и някои политолози. Според вас служебният кабинет в такава настояща ситуация, в която непрекъснато се меним, играе ли някаква добра роля? Има ли положителен ефект от него? Се заговори от хора, които са приближени до партии, които са активни участници и са водещи в политическия живот на страната, защото виждат в Радев и в тези моментни състояния на държавата съсредоточаване на много сериозна власт в него. Ако президента Радев беше от някои от големите политически семейства, които са част сега от управление, от статуквото, от политическото статукво, едва ли щеше да бъде толкова неудобен, така да го кажа. Той наистина стана така. Ние много, и аз лично се притеснявах дали служебният кабинет ще бъде активен участник в тази изборна кампания. Се вижда, че е много сериозен, че е. Не само заради активната кадрова политика, която дори много надълбоко в държавата вече на влиза, но и заради това, че ако забелязвате, вече се сформира един много интересен триъгълник на участници в публичното пространство в тази кампания. Служебният кабинет, ГЕРБ като водеща опозиционна сила и бившите управляващи от Продължаваме промяната, които непрекъснато си разменят реплики в публичното чрез пространство. Чрез брифинги, да, брифинги, да, видеосъобщения. Трибунки от стълбички и така нататък. И някакси задават политическия дневен ред в държавата. Прехвърляйки си всички тези видеопослания, словесни престрелки, една от основните теми там е газовите доставки. И сега ви питам, днес предстои среща. Румен Радев се среща с представители на две гръцки компании, за да се разшири евентуално присъствието и газовите доставки. Това в неговите правомощия ли? Смятате ли, че президента трябва да поема такава инициатива и точно той да търси газ за страната? Вижте, той тъй линче управлява държавата в момента. Смисъл, служебният кабинет е неговия екип, президентски екип в изпълнителната власт в момента. Колко време този кабинет ще бъде в управлението, към момента изобщо не е ясно. Даже би казал, че ще бъде много дълго, защото никой не се натиска да управлява. Ние виждаме какво правят ГЕРБ. Всъщност, социолозите, пък и моето лично мнение, че те ще се върнат като първи на следващите избори, но това изобщо не означава, че те ще направят кабинет или че ще управляват. И всеки се дърпа и на този фон наистина служебният кабинет може да остане доста дълго. А ни предстои една много тежка зима, от която хората наистина се боят дали ще бъдат на топло и сигурно. Предричате ли? Възможно ли се случи това? Стефан Янев беше почти 8 месеца служебен премиер в рамките на два служебни кабинета. Възможно ли е Гълъб Донев сега да поостане на поста доста дълго? Вижте, възможно е, ако, пак казваме, президента Радев има такъв политически проект или такъв замисъл. От една страна изглежда, че ето в отговорността взимата никой не иска, защото държавния глава да иска да носи тази отговорност. От друга страна обаче, с оглед на някакви по-дългосрочни политически амбиции,
ние виждаме, че тази функция на терминатора, нали, човек, който дойде от лявото, сега съсипа БСП. Имаше опонент в лицето на Бойко Борисов, нали, знаем какво се случи. Насърчени млади хора, сега, нали, ги удря от тази страна. Изведнъж някакси иска само той да остане на сцената. И ви питате защо той води преговорите, може би по тази причина. Аз съм друго съм поразен много. Аз съм поразен от това, че има една непоследователност във външната политика по отношение именно на газовите доставки. И това говорене на политици от кабинета, от служебния кабинет, който той може би насърчава, някой вече наистина специалисти по арбитражно право каза, че то подкопава българската позиция. Вижте, ако нещо може България да е много важно за момента, и то трябва да се каже, да има една последователност с оглед именно на това един евентуален иск срещу Газпром да спечели, защото този път, само да кажа, България не е в тази ситуация на времето с исковете за реакторите за АЕЦ Белене, тъй като в момента повечето европейски държави ще заведат такива и вече завеждат такива и обмислят искове срещу Газпром. Друга е ситуацията. И промяната в условията, в ход, наистина може да минира българското. Това ли ще бъде лайтмотив за някои от партиите, газовите доставки и зависимостта на България от руски газ? Това ще бъде водеща тема категорично, Газпром. Но и това ще бъде най-голямата щета, която може да нанесат политиците въобще по тази тема, защото виждаме вече, тя се много силно политизира, дори се идеологизира, а трябва да се мисли много по-практично. Кое е изгодно за нас, хората и потребителите? Ако президента Радев и служебния кабинет искат да черпат опита на Гърция, това е чудесно, защото гърците търгуват с всички. Те имат много добре изградена инфраструктура. Вижте, тук в региона всички купуват дори втечнен газ през техните бази. Има какво ние да научим много от тях. Да дадем шанс на дамата да сложи заключителни думи на нашия разговор. Някой ще натрупа ли дивиденд обаче пък от тази тема? Аз може ли? Мисля, че кой знае какъв дивиденд ще бъде натрупан, защото според мен не стои въпрос Запад или Изток, евроатлантизъм или не, защото всички според мен политически играчи в момента гледат в една посока. Тоест това е лоялност към евроатлантическите европейските ценности. Не мисля, че някой ще напусне това поле. Но в същото време съм съгласна с Илия, че трябва да се следи интереса на обикновения българин и на бизнеса също, който му дава хляба. Защото ние действително струва мисля, че тук не си играем умно и хитро картите, а просто защото трябва да направим такава диверсификация и такъв микс, че да може цената е оптимално ниска. Благодаря ви много за това участие. Отново призовавам в този момент нашите зрители от днес да използват и да влизат в така, мобилните продавалници, които продават приложения, откъдето могат да изтеглят новото приложение Аз репортера, с него могат да стават наши репортери и да подават онова, което им направи впечатление. Много кратко, бързо се регистрирате с вашият имейл и директно изпращате видеосъдържание, което пък ние последствие превръщаме в репортажи и въздействащи теми, които надяваме се заедно можем да разрешаваме. Сега е време за кратко прекъсване, а след това продължаваме с още интересни теми.